acho que eu acho que não é café do pão, então. Mă gândi pești, ce tu că să știi mai nine sta. Se pocercă. Poți fi pistă, da. Аз проблема на да, ти почна с интел ями не мога да спра. Мяс си за медин. Това не 150 грам месо. Месото не си го давам за нищо. Така, тук съм с Георги и Добри. Ще правим едно предизвикателство тук за на Добри канала. То какво ще правим там? Дигаме 10 000 кила. Не, аз качвам в БМВ-то. Ще кача в... на Добри Камарото. Ще? Да. Давам го на бартер за Жорката. Ага. Да му взема колата и да ми дава кодове до живота. На всичко. А ти това викаш бая харч. Чай, че аз отивам на шофьорското място направо. 3 на 100 газ. 3 на 100 газ. Е, браво. Еми, човек, тя... бива го, изглежда добре, обещаващо. Викаш? Ще стане. Аз такова нещо не съм се возил. Така ли? Не, все едно се качваш в голфа. А. Обаче, в Пежото, извинявай, чай, че обиди къде жалава. Внимай, внимай, че ще излезна. Не, даже тебе ще изкарвам от колата, така как говориш, нали? Аз обичам да си слушам черно. Като Пежото, нали, брат? Колко коня? Това ли? Близо 500, ще стане 700. 500. 100 ще стане 700. Що ще го правя? Ще го дам да го купиш, бе. Ти ще напреднеш кодовете. Аз ще напредна, да. Ти искаш ли да ме спонсорираш? Да, как? Да, между другото, да. А. Бихме работили на партия, що? Аз търся спонсори. Аз ти казах, ела в София. Да. И веднага почваме добре, да си помагаме взаимно. Добре. А музика слушаш? Аз... Всичко без, може би, чалга. Добре, екстра, значи Жорката го няма. Той си гаден чалгар. Да. Аз съм на черно. Да, той, докато дойдем до тук, той беше пуснал Алисия или нещо такова. Губя те бавно, беше пуснал. Това, на Гергана. Аз нощ за тебе плаках, ти не знач, как те чаках. Аз, няма напълно. Е, да, то тя много харчи иначе. Това се пусне. То километража в мили, да? Да, в километри. А, в километри? Само до 160. До толкова очита, после вече спира до очита. А как е с кабрио зимата, между другото? А, с кабрио зимата е много... В смисъл, повечето хора се оплакват нещо. Аз не виждам защо. На мен не ми е проблем. Нито се отразява по някакъв начин, нито е студено, нито някакви проблеми има. Сега, по принцип аз имам гараж, нали? Ако да. Нямаш гараж, може би като натрупа сняг е малко по-проблемно, не знам. Но не е като да няма да. Затрупвало сняг. С тази кола някакви проблеми има ли? Никакви проблеми. Това е, може би аз съм, карал съм Мерцедес. Да. Сега това ми е втората кола. И искам ти кажа, че съм супер доволен от нея, но аз се грижа много за нея. В смисъл, винаги като я хода така профилактично в Generals да се я карам, да видя ако има проблеми, веднага сменяме това, сменяме това, поръчва части. Не, или не? Не, не, не чисто нова. Коя година? От един правил, това е 2019 близо. Но е много здрава колата, много съм доволен. Единственото, което не ме кефи е самата возия, но то спортна кола няма как да се усеща като примерно Мерцедес или някаква кола, която е примерно да по-меко возене. Ти сега пусна на спорт режим, не я усещам много твърда. Когато минеш през заспал полица и така нататък, се усеща, но... Човек, не се усеща как ускорява. Е по-бързо от Peugeot-то? Малко. Малко по-бързо, да. Еми да, то Peugeot колко? 600, да. 600 км. С чипа го направих 950 сега. И пак е по-економично от моето. И пак е по-економично, да. Как така става това? Кола като кола, брат. Таванато ти е готвен, се чувстваш добре. Па и обешумена горе-долу. Малко на немско ми вози чак. Да, точно. Аз от Германия съм взел. Още е така, капака на двигателя човек е много висок. Да. Имам чувството, че не виждам пътя чак. Да, да, съм седнал. В момента седалката ти на спортен режим. А, паднава е надолу. Мисля, нали, това малко не го снимах, ама нали с такава кола се отива страшно бързо на незаконна скорост. Аз не мога да карам такова нещо, човек. Полицай. Май и задницата, ако ти поднесе. Сега полицаите обръщат, както винаги. Здравейте, карат с превишена скорост. Почти му моля ви да си дадете документите. Дай, че ще ги отрепиш. Щехме да отрепим Георги. Аз ще паркирам, ще чакам полицаите, че май ще дойдат да направят. Става кола много бързо се отива на незаконна скорост. Да. Мене, примерно, с Peugeot-то, полицията, нали, тя си е семейна кола. Аз сега не превишавам и скоростта, да. Особено в града. Не ме спират. Тебе става, сигурно ще спират. Постоянно. Постоянно ме спират. Здравейте, може ли документи? Не, учтиви са много хората и аз съм учтив. Да. Всяка нощ за тебе плаках. Днеска дойдех при Георги с повечко ваучери за храна.
и затова сега се кача на шофьорското място. Купил съм си само едно кръгче за сега да я тествам. Нацни спирачката и нацни бутона за стартиране. Ти каза имаш каско, нали? Да, има каско. Тук ще е подновено, така че... Раначи сега, обяснявай да не сбъркаме. Натискай спирачката, да, надолу и натискай бутона. Ти е много твърда, бе. Да, бе, натискай. Нещо да няма проблем тая кола. Време е най-после малко да апгрейдна Peugeot-то, защото буквално не ми свети през нощта, не мога да вида. Одния ден щеше да блъсна една коза на пешеходната пътека и това е заради фаровете. То така свети, че все тая малко дали свети. Та, дошъл съм до Best Auto, физическия магазин в Пловдив, взех си една кошничка и сега си я напълна с неща, дето ми трябват. Казах да ми подготвят от най-добрите кружки. Искам нощта да стане ден. Тези LED кружки са най-добрите. Съотношението цена-качество направо кърти. Светлината е убиец. В смисъл, да. Вечерта не се направи ден. Ако ти трябва светлина в живота, брат, това е. Да, сега ще ги видим. Аз изявам две реално. Тия са за нормални коли, нали така? Точно така, за всяко става. Plug and play. Добре, сега отивам да си взема едни чистачки, защото много скърцат. Това също е за мене стелка за багажник, нали така? Точно така. Да, ще я взема след малко обаче нея. Имам и обикновени стелки за колата, ама още не са дошли. Сега си взема и някое парфюмче от тея. Има доста избор, аз ги пробвах всичките. Много ми харесва как миришат. Си напръскам днеска и колата. За всички фенове на автомобилите, в Best Auto има всякакъв тунинг, както видяхте автомобилен. Може да си направите колата уютна. Може също, ако искате да се възползвате от отстъпки, да се регистрирате в сайта им. Безплатно е. И по този начин ще се възползвате от нарастващи отстъпки при покупка на артикули. Отгоре на тях, ако ми използвате промокода ZISOVBEST, ще получите допълнителни 6,44% отстъпка. Сега взехме новите кружки. Тони ще ми ги сменя, защото ти какво забеляза за стари? Той некадърно ги сложил, не както трябва. Не както трябва. Дали, аз съм си ги слагал тия. Да, ти си забелязал. Да, ще ги сложим по правилния начин. Аз гледам десния фар, нещо ми бие много в земята, нали? Прекалено много в земята и се чуда, какво става? То като във фитнеса и тук явно съм си некадърен. Да. Това е разликата между двете кружки, реално. Да, това е оригиналната. Ти викаш, даже тя щеше да падне. Да, аз така съм я сложил. Не е захваната правилно, да. Това вече е новата, LED кружката. Да, ти така ще ми я захванеш, че да не падне. Колата ще светне. Доста. Затова Peugeot, какво ще кажеш? Здраво ли е? Имаш ли някакви... Кой двигателата? 1.4 VTI бензин. 95 коня. Не съм фен на Peugeot-а. Не си фен, добре. Не съм чул някакви опаквания си. Да. Ще е здрави коли. Ти викаш там, дет не съм барал, е правилно. Да. Ето сега, тук всичко си за нормално. Папа. Мога да ти съдействам с продажбата на тази кола. С промокод 210 някои от абонатите ми да, да. Така, да получи отстъпка малко. Трябва да ти натиснеш анлока, т.е. това от така. И т.е. сега натискаш спирачката. Тя е натисната от добре. И сега даваш напред, за задна. Окей, сега си задна. Добре. Окей, сега вече си на директна. И т.е. сега вече може да напусне мигача, например. Част на такова нещо без съединител. Харесва ми да сега, впечатлен съм. Изчакай, чай за грея и след това ще натискаш. Малко и дадах газ. Да. Само пешеходците да не трепеш. Да, за тях няма каско. Да, какво мислиш за колата? Много плавничко превключва. Единственото, което не ме кефи в нея, е, че не е шумоизолирана и не е по-широка. Това е единственото, което не ме кефи в нея. Просто ми е нестандартно, че педалите са само два. Аз с левия в момента даже натискам. Не бе, слай го на това отстрани, има едно такова като педал, който не е активен. Така спри на мацката да... Защото е момиче иначе. Само жени ли пускаш? Да, иначе пипкам да не минава. The next day. Това е рецепта за протеиново барче. Тук съм смесил на Георги, нали аз съм тук да видя дали ще закуси. Тук има кокосово брашно и протеин на прах с шоколадо. Сега това е по рецепта на бат Лян Атанасов. Той си го прави на барчета и слага вътре и фъстъчно масло. Вие фъстъчно масло сигурно нямате. Не. Но няма значение. Сега да слагаме внимателно малко водичка. Аз няма да го правя на барче. Нали, не си достатъчно известен за това човек. С някоя друга година, може би. Да, ще направя само една бърканица. Добре. Ти си гребниш. Добре. Да не стане прекалено рядко. Не, не. И какво ти викаш, не ти изглежда впечатляващо. Ако го направя на барче, изглежда много интересно.
За момента не съм много впечатлен. Може би 2,5 от 10. Ето, това е готово. Разбираш, готово. Ами, да. Добре, взимай да пробвай се. Подхожда внимателно. Не мириш зле, е? Не мириш зле. Виж, костваше ми 2 минути да го направя. Диетична храна. Това не е зле, ми не работа. Мичи като вкус. Колко му даш? 4,5? Е, как 4,5? От 10? Еми толкова. Кой ви посладите, ще стане петица. Чай да си го опитам аз. Мога нещо да съм направил. Кристина, я пробвай го ти. Не, не, честно. Колко хори има това нещо? Еми, кокосово брашно е протеин на прах. Не съм сигурен колко съм сложил. Това въобще не е зле, човек. Да. Да, колко му даваш? 6-10. Е, 6-10 ли? Аз очаках 8-9. Ми смисъл, хубаво е. Това е десерт. Даже ако нарежеш бърна вътре малко е. Да, това е хубаво. Предполагам, ако се хубави, така че... Да. Като за фитнес храна се. По-хубаво ли от протеин в барче? Не съм много сега. Малко прекалиство, ама... Очаквах по-зле. И аз очаквах по-зле. Е... Чуто ти си ми казал, там си убирал боровинките от цитрулина. Е. Викам този човек. Яде всякакви неща, някакво малко скептично ето... става. Значи сега... Това кокосово брашно Кристина го оползотвори и направи палачинки. Да. Телевизора има един банан, 3 яйца, 50 грама брашно и 30 грама кокосово брашно. По принцип, когато ги правя на Георгия в тежките му вечери, използвам 100 грама нормално брашно, един банан и 4 яйца. И той ги яде с мети фасточно масло, но вече няма мети фасточно масло тук, защото той ги изяде, така че той няма да яде палачинки. За колко време изяде един буркан, бе? Ей, забая време, човек. Мести половина. Три порции палачинки, да. Целият мет. Много са мекички такива, нали? Добре, много яко. Ааа. Брутални са. И са малко хлопови са от това да е тази забърка. Малко по-хубави, викаш. Впечатли, Венци, mission accomplished. Бих му дал 9,5 от 10 и с соса и без соса. Аз съм свикнал малко по-безвкусно да ям. Това много ме впечатля. Ма наистина са много хубави. Слой си повече сос, бе, човек. Ние този сос няма да го изведем скоро. Това цялото нещо май има 600 калории. Соса няма, така че свари на воля. Тома ще ни помоги да го изведем. Вие не го ядете. Защото всеки път, като ни прави палачинки, аз използвам мет или фасточно масло. Защото не искам да пестя калории. Ага, булкаш. А за тези от вас, които носят и се кефат на гердани, гривни, пръстени, обици, могат да погледнат сайта на iStout. Всички артикули са направени от качествена стомана и издържат теста на времето. Поне мене ме кефат, придават ми позитивно излъчване. Ако и вие се кефате на такива работи, промокод VES10 е валиден в сайта. И ще ви спести 10% от поръчката. Благодаря ви, че гледахте.